Ние сме в аквариума. Тук пирани. О, си. Люблю пирани. Златна рибка. Първо виж рибата пирани. Да. Опасно го слънце. Не знам. Не знам да го хищница, виж. Не. Ама снимай горе на лопардово. Снимай нашите. Да, ще го снимам. Това е бърбо, Леопардово самче. Доста странно. Какви сте? Барабус, торпедо. Бабо, ела ми помогни. Бабо, може ли ти да снимаш това? Ти заболя ръката. Радост. Къде са? Милички миниатюрни. Леко. Дай аз да държа. Дай ти разгледай, дядя ще снимам. Защо натискаш? Защо натискаш, Качи? Чакай. Златен. Дай фокус мамички. Златен папа. Това са другата част на аквариума. Така. Ало, тези са. А тези горе не мога да видя, само че виждам тях самите. Тук виждате ги. Тук е един делфин. Доста странно. Гледайте, огромна риба. Гледайте тези маничи, така бягат. Огромната златна риба и другата огромна риба. Това е и тая. Ако има някакви, не мога да прочета какви. Ой, ще. Там има говорена смелка. О, видео, снимчик. Ето. Да, бе, видях, чакай. Абе, бабо, това ли е само? Не, има още. Сапарове, виж каква е. Ако беше само... Сапарове. Ето една акула. Орел. Ето една акула, която прибързва. Бабо, айде, лън. Това не е акула, една играчка. Ами препарирана акула, истина, обаче е умряла и след Това е едно, че е като играчка. Делфин, а тази риба снимали дългомусунеста химера. Да. Има ли те? Баракуда. Делфин. Вижте ли на колко златите? Айде. Айде, ти имаш друга зала сега. Къде? Еми така. И после вътре. Тук няма рибки. Айде се там. Тук обаче. Ето я тази. Тези рибки да са. Тъп.
Къде, бабо? Ето го ти снимали, Барби. Да. Не. Цената на тук за край. Добре, аз тук съм. Тук пак няма живи рибки. Тук пак няма живи рибки. Ама баба, тук пак няма рибки. Ще намерим. Ягуар. Не нужно го. А тук има още една красива много. Ягуар. Да, Още май. да, също. Хайде. Върши? Не има. Само може да се гледа. Ма много тъмно. Много ядеше нататък. Ако беше Много починен тъмно. тук натам, ще върнем. Колко е красива. Оранда. Колко е красива. Много е красива. Айде другата. Боция клоун. Боция клоун. Нима ли? И Ганска. 3 хора Да. Там? Чето красиви. Барбус. Нима ли, че сте барбус? Сега отиваме към големата хайде. Какви са маничките? Те дори не могат да се виждат там. Ти. После ще минем от там, ела. Че тук има красива риба. Тук гледай колко са манички. Ай, няма, качи се горе. Йоу. Трябваше да вземеш таблета. Таблета трябваше, бабе. Скалария. Айде, ела снимай тук. Черен нож. Пачо. Къде? Тук са нещо там. Айде, ела. Скалария. Окей. Не се плаша. Тази е морска. Морска лястовица беше. Морска лястовица. Древности. Антерина. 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 О, черноморски сафри. Тук. Морска змерка. Къде? Нищо не видим. Що се е свила? Хайде, къде си? Къде? Няма сигурно. Нека ни лъжи. Вижте ли малко? Добре. Ама телефона не се вижда. Аз тук къде е? Бял амур. Бял амур. Малки големи. Линк. Речен кефал. Речен кефал. Не се виждат много. Ето тук е черничка. Бабо, я сега ти снимай. Да. Аз ти снимай. Нищо няма да пипам, нали? Да. Лотарин. Да ти свият. Мозъка. Ей, Власи, тук съм имала костена. Виж там. Виж там. И тук много са. Червено. Морската котка къде отида? Червено ухо. Костенурка. Ма баба, гледай колко са много. Искам морската котка да я снимам хубаво. Гледай тук шаран. Я гледай колко много такива.
Скоростить, вечно толком много. Бахти огромный сердце. Ама стига, може какво ти достатъчно жена. Обаче на тъмното. Да, но костенярките не можах да ги снимам, много е тъмно. И ето тук гледам, ето тук. Виждаш ли така са слели с камъка? Да. Шара. Кефалови да не. Езерин. Папчетото. Thank you.